време, пуснахме стрима. Така, сега ми казаха... Да, пуснете камерата. Сега ми казаха, че предния път не сте минали през LVM, така че по някое време ще прекратя тази презентация и ще ви върна на LVM, малко колкото да ви разнообразя. Така. Показвам ви PROC Partitions, показвам ви PROC Mounts, показвам ви Command Mount. Command Mount има страшно много опции. Съответно, хубаво е да прегледате нейния man page. Ето ви един пример тук за man page. Man mount. И така изглежда man page. Първо, сто изобщо показа ли ви какво е man page, как се гледа в него? Аз не съм ви обяснявал синопсиси и така нататък, как да търсите в мана. На този курс все още това не си спомням да съм говорил. Така че, добре, и това ще го обясня след мъничко. Показах ви fstab файла. Казах ви, че има много опции за различните файлови системи. Най-важното нещо, което трябва да ви кажа, в опциите има read-write опция, която е важната опция, за да може да си монтирате дадена файлова система, така че да може и да пишете. Имате read-only, т.е. може да монтирате даден partition read-only някъде. И друго важно нещо е, можете да кажете auto или no auto в опциите. Тогава, когато сложите no auto, примерно, когато се пуска командата mount-a, което е mount all, на практика тези редове, на които пише no auto, няма да се взимат предвид и няма да се монтират файловите системи. Тези, на които пише auto пък, дори файловата система да е такава, която by default не би се монтирала автоматично, mount-a ще се опита да я монтира автоматично. Така, до тук някакви неясноти. Така, следващото вече е да задълбаем малко повече в файловите системи. И първо започваме с MinixFS. Защо MinixFS? Защото по принцип Linux-ския кърнел е трябвало да копира кърнела на Minix, на Tannenbaum. Те и затова Linux и Tannenbaum много-много не се обичат и не мога да ги видите много често в една стая. Така, от там нататък хората казват, ало тази файлова система не ни стига и тъй като файловата система е измислена Extended файловата система е измислена на 92-та година, когато машинките не бяха да и кой знае колко бързи. Аз тогава най-вероятно съм бил на 16-битов компютър. Файловите системи са били малко по-крапи, с повече ограничения. Extended файловата система има супер много промени в живота си, като най-голямата крачка е между Ext и Ext2. От там нататък X3 и X4 са backward compatible с X2 до такава степен, че ако имате в момента partition с X4 файлова система, можете с няколко команди да го направите на X2 файлова система live. До толкова са compatible. Също, ако имате tool, който може по принцип да чете структурата на X2 файловата система, той може да прочете и структурата на X4 файловата система без никакъв проблем. Хубавото на това нещо е, че когато се апгрейдва от едната файлова система към другата, на практика може да не пренаписвате всичките user space toolове. Разбирайте, file system check, creation на файловата система, промяна на опциите на файловата система и така нататък. Последният X4, въпреки че е създаден 2006 година, е променен многократно и последните промени, които бяха по X4, бяха от 3.14 кърнела, колкото си спомням. Така че от преди месец и половина информация, два месеца най-много. Така, сега, тук набързо ще малко статистическа информация. MinixFS най-големия партишън, който може да се направи, 64 мегабайта. Аз по него време бях с 2 мегабайта хард диск. Така, максимум файл сайз, файл нейм сайз, 14 чарактера. По него време бяхме свикнали с 8 чарактера, бяха достатъчни за повечето хора. Всеки файл има owner и група owner.
и permission-и, т.е. за owner-а му, за групата и за всички останали. Това са пропъртите на MinXFS. И оттам нататък ще забележите, че същите неща продължават във всички други файлови системи. Разликата тук, в EXT вече имате поддръжка до 2 гигабайта и хората са мислили тогава малко повече и FileName Size е 255 чарактера. Изключително горди бяхме всички Linux юзери, че могахме да си напишем името на MP3-ката, след като я свалим цялото, като преименуваме файла и се смеехме на Windows юзерите, че не става това нещо при тях. Така, в тази файлова система нямаме support за timestamps, но имаме extended атрибути допълнителни, които са кога за последно е бил достъпан този файл, кога за последно е бил променян и кога е бил създаден по принцип. Като има разлика между кога за последно е бил променен самия iNode и кога за последно е била променена дейтата, това нещо тръгва още от ext файловата система. Нататък, X2 прави това нещо до 32 терабайта и това е limitation и на X3 нататък. Като теоретичният лимит е толкова, на практика User Space Tool-овете и кърнала лимитираше ползването и 32 терабайтов partition с X-файлова система, дори с X4 до преди 3-4 години беше тотално невъзможно да се направи. Аз имах 32 терабайта storage и трябваше да се направя два partition по 16 терабайта. Така, пак 255 чарактера ще остава в X2. File size. В X-файловата система файла максималния е 2 гигабайта, защото толкова може да бъде partition size. След това, обаче, като имате 32 терабайта, се оказва, че файл сайза ви има един проблем. И първият проблем обикновено беше не, там не 2 гигабайта, казваха хората. И този проблем беше изцяло кърнелски, махна се. След това файловите системи удариха техния си проблем. Файл сайза от 2 терабайта. Когато апликейшнът ти може да отвори файл и да пише повече от 2 гигабайта в този файл, имаш проблема с това, че файловата система, като стигне 2 терабайта, от тази нататък не може да пише повече. Защо това е, как става този проблем, да ви обясня. iNode е с големина Higgs и в тази големина Higgs може да запишете два интиджера и тия интиджери, като ги експанднете, забелязвате, че те могат да локират блокове, брой блокове, които на практика, като ги съберете, са максимум 2 терабайта. И след това хората почват да мислят на как това нещо може да стане, да се оправи. След това брой файлове в файловата система. Тук това число е прекалено дълго, затова 10 на 18. Има permission-и, поддържа нещата, които ги имаме тук в Minix-а, ownership, permissions. Имаме access modification time, data modification time. Обаче тук вече имаме и timestamps, т.е. всеки един файл вече има и самия той кога е създаден. След това X3 е почти същата като X2. Разликата е, че се добавя едно нещо, което се нарича journal. Какво е journal? Идеята е, че когато на вас ви се счупи даден файл, вие бихте пуснали файл систем чек това и файл систем чека, съкратено FSCK, което може да се чете като фък, така че зависи кой, как, кой докъде го е докарал. Та, пускате FSCK и FSCK-то трябва да обходи цялата файлова система, за да разбере къде е проблема. И като стигне до проблемния iNode, да почне да оправя. Това е 2 терабайтов диск, би отнело около 6 часа да мине целият FSCK на X2 файлова система. Затова се добавя journal. Какво представлява той? Ами, когато файловата система трябва да запише, че еди кой си файл се е променил, преди това нещо да се случи, преди промяната да се запише в файловата система, се записва в един лог, че еди кой си нещо ще тръгне да се променя и сега. И след това, след като се промени информацията в файловата система, се записва в същия този лог. Ей, това е онова нещо, дето стартирах да го записвам, дето се стартирах да го променя, приключи. При което сега файл систем чек тула може само да отвори джърнала,
да види до къде сте стигнали и да види, а, тук има една операция, дето не е приключила. Очевидно само нея трябва да приключва, не, всички други операции са окей. Тая последната казваме, че не се е случила и приемаме, че нищо не се е променило на файловата система, оправяме каквото се е случило там в този период, в тая част на файловата система и приключваме. Което намаля файл систем чек тайма от 6 часа на отпряка на 30 на минути. И пак има време да се обхожда тази неща, има доста неща, които трябва да се оправят, но това ми намаля драстично времето за проверка на хард диск. Разбирайте, когато това нещо беше въведено, 1 гигабайт хард диск може да отнеме цяла вечер да му минава файл систем чека, защото не бяха и много бързи хард дисковете тогава. Сега е в общи линии бързичко, обаче тогава беше зле. Така, втори проблем, който има в X2, а се решава в X3, е броя на директориите, които може да имате в една директорика. Този лимит беше от порядъка на 10 000 в X2. В X3 виждате, това е 32 000. Което пак е проблем. Това означава, че ако решите да направите повече от 32 000 директории в една директорика, което съм го виждал от някои веб програмисти, е проблем и не можете да продължите да създавате директорики. Journal е нещо, което е голямата разлика. Има опция на Tuntofs да премахнете Journal, което като премахнете Journal, ефективно правите от X3 X2 файлова система. Така, X4 партишен сайза вече става 1 етабайт за такива хора като мене, дето им трябва по-голям партишен да направят. Сега, етабайта може да бъде много хубаво нещо като теория, обаче хората от X4 екипа до преди 2 години твърдяха, че не са толкова сигурни в кода си или какво точно ще се случи, когато партишена ви мине 16 терабайта. И поради тази причина в кърнел имаш един fat warning и чек. Не пипайте този лимит 16 терабайта, освен ако не искате да си щупите хард диска. И аз бях един от тия хора, дето искаха да си щупят хард диска и пипнах в кърнела и го смених от 16 терабайта на 64 терабайта, защото ни цялата теория на кода надолу може да хендълне 64 терабайта, няма никакъв проблем в кърнела. Има е този лимит. И след това трябва да си прекомпилирате user space tool-овете, за да могат те да премахнат този лимит, защото и там го пише. В момента мисля, че беше 32 или 64 терабайта лимита на user space tool-овете. Пак казвам, ако сте достатъчно хитри, може да отидете в кода на X4 файловата система, да промените лимита там и после да си прекомпилирате файл систем тул-овете за файловата система и да си направите partition 64 терабайта или там колкото ви влече. Така, защо имаме и забелязваме тук един тренд лимитиране в file name size на 255 характера и защо това си остава, защото примерно в NTFS този лимит го направиха примерно на 2000 характера, не знам там, на много. Този лимит остава, защото 255 се оказва доста приемливо за количество информация да държите в iNode-а. Иначе, ако трябва там да се задържи повече информация, това означава, че iNode, самия iNode, който описва откъде до къде ви е файла, ще ви отнема повече място на диска, самия той. Да? Само името на пътя в файловите системи представлява linked list от iNode. Съответно, вие всеки път, когато отваряте даден файл, вече сте минали тръвърсала на този linked list и сте намерили кия, който ви интересува и това е само вашия iNode, който ви интересува. Кой би използвал 200 символа за име на файла, мога да ти посоча поне 10 секретарки. Мога да посоча и някои хора с трибуквени тайтали, CEO, CTO и така нататък, които също биха използвали повече от 200 чарактера, за да опишат файла. Не се притеснявайте, има достатъчно много такива. Windows тренира такива юзери. Така, subdirectory limit 64 000. Имайте предвид, че това също е проблем. Броя на хардлинковете, които може да направите към един файл, е проблемен, защото ние като направите на 64 000, пак идвате до тази ситуация, ами сега какво? С
случая с хардлинковете, там има фикс във всички файлови системи, не, да кажем, в по-мейнстрим файловите системи има фикс за това нещо. Обаче с директориките това е голям кейс, голям проблем, защото директориките може да има един кейс, в който да направите директория, която е референсва себе си. И тогава това е времето, може да залупите кърнела, да върти, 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 върти и да се чуди, влизате в една директория и тя пак си влиза в себе си и така нататък. И кърнела този линк лист никога не спира. Се получава много кофти ситуация, кърнела няма да спре да травърсва дървото. Затова трябва да има някакъв лимит и този лимит е просто един каунтър на практика в кода на файловата система, който казва, като стигнеш 64 000, директно се откажи. И съответно, когато създавате нова директорийка в този linked list, също ви казва, абе, то вече има повече, има 64 000 entity в този linked list, няма да слагаме повече. Друг проблем е, че самия алгоритъм, който се използва на съответния linked list, в зависимост от файловите системи, е проблемен. В случая на ext е проблемен и бавене за това нещо. X4 има две други нови функционалности. Едното е Space Preallocation. Тоест, вие можете да кажете на файловата система, аз ще имам един файл, който е толкова е така голям, обаче сега ще запиша 5 байта в него. И казвате на файловата система, запази ми е толкова място, което е, казвате на файловата система, алокирай толкова data блока, data inode за мен, за това файл, а пък аз кога ще си ги пълня, няма значение. Което улеснява файловата система, защото тя знае колко голям ще бъде този файл и вместо да се случва това, което се случва с повечето файлване, да се нареждат блокчетата, след това да се нареди друг файл и по едно време първия файл да каже, ама на мен ми трябва още място и той да продължи с блокове, като прескочи втория файл. Вместо да се получава това нещо, файловата система знае, че има един голям continuous allocation преди това. Второто нещо е delayed allocation. Това е малко сложно. Е просто причина, че ви може да кажете на файловата система, аз най-вероятно, ей сега, ще имам едни блокчета, дето ще искаме там. Обаче, за момента не ми ги дай тия блокчета, но знай, че ще имам там едни блокчета, дето ми трябва. При което, вие запазвате повече дисково пространство в момента на алокиране на файловете, не създаване на тия файлове. Обаче, идеята е, че вие на практика може да продадете двойно повече или N пъти повече пространство, отколкото вие имате, като кажете на всяка една програма, отваря 64 гигабайта файл, ама на практика файловата система няма да ти даде тия 64 гигабайта, там или мегабайта, докато не тръгнеш да пълниш информация вътре. И вие оверселвате едно пространство, файловата система ви дава да оверселвате това пространство. Сега има една по-нова, в момента тренда в Linux е ButterFS, MasloFS. ButterFS включва много други функционалности, които аз съм решил да не ви тормоза с тях. Знаете, че в момента някои от дистрибуциите я ползват като мейнстрим файлова система, обаче знаете, че снапшотите са unreliable в момента, т.е. не им вярвайте и да приключим до там с тази файлова система. Така, алокациите на X, 2, 3 и 4 файловите системи по един и същ начин имате в началото някакво резърв пространство, за да може да създадете файловата система. След това започва групиране, групи от блокове, като в началото на всяка една група имате един супер блок, което е част на от цялата таблица с файловата система. И в следващата група пак имате супер блок и после имате дейта блокове. Във всеки един iNode имате информация дали това е iNode за linked iNode, т.е. дали това е директория или обикновен файл и това е в общи линии. Блоковете са ви iNode блокчета. Така, в X3 разликата е, че резърв пространството в началото става малко по-голямо и там слагате journal. В X3 обаче трябва да имате предвид, че journal може да го сложите на това място, може да го сложите на края, може да вие да кажете къде точно искате да го сложите и друг много готин трик е, тъй като по-често ползваме ротационни хард дискове, защото са по-големи в принцип и по-ефтини.
И какво се получава? Да кажем, аз пиша в най-външната част на хард диска в момента, на плочата, главата ми е там. И след това обаче трябва да запиша нещо на джърнала, който се намира в най-вътрешната част на плочата. Това е възможно най-бавната операция на този хард диск, защото трябва да премести главата да я позиционира от най-външната част на най-вътрешната част, да запише няколко байта в джърнала и да се върне да продължи да си пише там, където е бил. Става безумно тъпо. Затова има трикове. Вариант едно е, правите си journal positioning. Как става това нещо? Правите нов partition на място, което смятате, че е най-оптималното за вашите данни спрямо анализа на partition-ите ви. И решавате, че примерно, да кажем, посредата на плочата е най-хубаво и си правите един partition, който е само за journal-а ви, за всички файлове системи, да не един, няколко partition за всички файлове системи, които имате, за всеки един partition и си слагате journal-ите там. При което главата, най-бавното и преместване ще бъде или от началото на най-вътрешната част на плочата до средата, или от най-външната част на плочата до средата, при което намаляте времето за мърдане на главата доста. Това е единия вариант, ако имате само един хард диск и трябва да оптимизирате този хард диск. Другият трик е просто да преместите джърнала на друг хард диск. На другия хард диск там главата се седи само на джърнала и се записва постоянно. Там е на практика почти линейно писането и почти линейно се измества главата. Нямате кой знае какво да правите. Докато на другия хард диск главата се мърда само за четене и писане, където ви трябва. Което е много готин начин да оптимизирате юзиджа на файловата система. Сега, за тия трикове говоря, че трябва да разбирате как са разпределени файловете ви на диска и самата файлова система как ги разпределя, за да може да направите тия трикове. Защото наистина, като ви се случи това нещо в продукшен среда, в която не може да бавате кой знае колко, или пък не може да изкопирате супер много дейта, за да може да оптимизирате, тогава трябва да измислите как да преместите, примерно, джърнала. Друго важно нещо е, че аз ви споменах, всеки път, когато за пръв път копирате данните на диска, те са подредени. Съответно, ще забележите, че всеки път, когато се пренасяте от един хард диск на друг хард диск, изведнъж операционната ви система става малко по-бърза за известно време. До момента, в който затриете достатъчно голямо количество файлове и почнат да се пренареждат всички неща отново. Тогава пак става малко по-бавно. И това с абсолютно всички ротационни хард дискове го има. Файловите системи се опитват да намалят ефекта от тия проблеми. Сега, нещо, което съм пропуснал, тъй като по принцип не е толкова голям проблем на Linux и Unix файловите системи, това е, че има един феномен, който се нарича фрагментация. Фрагментацията представлява записването на N на брой блока. Ето е така, примерно последователно записваме N на брой блока от информация. След това затриваме и тия двата. И създаваме нов файл, който започва с тия два блока и свършва с тия два блока и тук е така. Което означава, че имаме фрагменти от файла в една част на диска и фрагменти от файла в друга част на диска. Това вече се нарича фрагментация. Другия проблем е, ако имаме само тези два блока свободно пространство и тези два блока свободно пространство, това също е фрагментация. Защото тези четири блока не са подредени един след друг. В Windows има едно тулче, което се казва Defrag или Disk Defragmenter, или беше сега на по-новите Windows, не знам, чиято единствена работа е да намира такива проблеми и да ги отстранява. Съответно, това нещо като го пуснете, ви бава майката на хард диска и перформанса на вашата машина заминава. За сметка на това, в Linux и Unix цялата идея е, вместо да го правим веднъж на високост на този дефрагмент, да го пускаме този тул, ние ще го правим възможно най-често, когато създаваме нови файлове. Тоест, когато създавам един файл и видя, че видя, че този файл е 4 блока, видя, че тук има два свободни и трябва да създам нов файл, това, което ще направя, ще преместя тия два блока и тук е така и след това ще алокираме тия 4 блока директно. Сега, не всички Linux-ки файлови системи се справят добре с онлайн дефрагментацията.
онлайн дефрагментация се нарича и този феномен при автоматичното преместване. Зависи много от файловата система и зависи от натоварването ви какъв алгоритъм ще използват файловите системи. Всяка една файлова система се решава сама за себе си как това нещо ще работи. И примерно разликата в диск дефрагмента на X2, X3, X4 е огромна. Дори в някои случаи даже между една и съща, между различни версии на X4, защото кода на X4 не е просто версия 4. Това има major версията на файловата система и след това има релиз версии бая, които не още две числа с които се въртят, са другите части на версията на X4. Съответно, тия неща се променят доста. Така, при X4 на хард диска имате почти същото нещо, т.е. имате блокови групи, обаче във всеки един блок, тук ще забележите, има едно нещо Reserved GDT Blocks. Проблема на Partition Table-а за GPT говори ли ви 100 предния път? Имате един проблем, че по принцип Partition Table-а с Master Boot Record има ограничение колко голям Partition може да направите на практика. И ако искате да направите един Partition, който ще бъде примерно 1 петабайт цял Partition, няма как това нещо да го направите с да го запишете в Master Boot Record, защото просто няма достатъчно място там да запишете толкова големи числа. Не е предвидено да има. И затова се създава друг Partition Table. И сега идеята е, че то Partition Table, X4 може да ви го копира, информацията от него да ви го копира от време на време, защото при толкова голямо количество информация, вероятността да я загубите не е малка. И след това трябва по някакъв начин все пак да може да я възстановите. И идеята на X4 девелоперите е просто да я копираме така, както копираме суперблока за известно време. Така че, като фанем един тул, като тест диск, той да може да намери някакъв блок, който го разбира, в този блок да види част от тази таблица и да ви покаже, да може да ви ресторне партишена. Да знае откъде до къде трябва да чете и да пише. Така, друго нещо, лейаутът в X4 имате допълнително мета-блок-спейс, т.е. в X3 имате само и тия блокови групи. Тези блокови групи в X4 са мържнати на още един layer абстракция, което ви дава възможност да направите доста по-голяма файлова система. Затова се вдига толкова драстично размера, защото просто те казват ми, ще имаме 64 групи от блокове, които всяка една група от блокове, може би имаше 1024 блокчета, не помня. Някакво по-голямо число беше. Та идеята е изведнъж просто увеличавате 64 пъти количеството на блокове, които може да правите в една файлова система. Това е цялата им идея, като в суперблока, просто екстендва се суперблока и имате информация вече освен за група и за метаблок група, което е малко по-странно. Така, преди RiserFS, да ви поговоря сега за LVM, че сте го изтървали предния път, искате ли? Малко така да свична рязко. Добре. Не това. Грешка. Сега, аз предварително да кажа, че не съм се подготвил за LVM, но не мисля, че ще бъде чак такъв голям проблем. Така... Къде е LVM-а? Right. Къде ти е LVM-а? То защо го няма в тази презентация LVM-а?
Абе, сякаш го видях. Добре, почваме. So I'm fucked, right? Добре, сега ще решим този проблем. Ще го сваля от моята презентация. Цък. Okay. Така. И тук е така. Отиваме на... Дим. Так. Така. Това. Добре. Дисплей. Добре. Мисля, че това е напълно достатъчно. Да. Добре. Сега, партишенинга, мисля, че ви е ясен. Там няма вече какво да се обяснява. Следващото нещо е сега, представете си, че не ви е супер удобно всеки път да бихте искали, да кажем за всеки един клиент, правите един, купувате си 3 хард диска по 2 терабайта. Искате на всеки един клиент, който имате, да кажем, ще държите на тази машина само да кажем 10 на клиента, и на всеки един клиент искате да му давате, да кажем, по 500 гигабайта. Вариант едно, правите партишени за всеки един клиент в началото и по едно време се случва така, че един от клиентите казва, знаеш какво, 500 гигабайта не са недостатъчно, може да ги направим на 800 гигабайта. И вие виждате, че под другите партишени има свободно място, обаче, за да може да вземете това свободно място, сега трябва един партишен от 500 гигабайта да го затриете и да се надявате, че този партишен, дето има свободно място, се намира точно до партишена на този клиент, дето е казал да, още малко място. Защото ако не се случи това нещо, какво се получава? Вие трябва да направите следното нещо. Затривате един партишен от 500 гигабайта, след това почвате и месите информацията от следващия партишен едно надясно, след това следващия партишен едно надясно, за да освободите място до това, дето е с недостатъчното място и на това му ресайзвате партишена, го увеличавате до толкова, колкото сте го изместили. Не е много красиво и отнема примерно 1-2 дни да се случи за 2 терабайтов диск, нали да се премести толкова много информация. Бавна работа. Много неприятна. И особено, че на един същ хард диск, много досадно. И сега, какво може да направите в тази случка? Може да ползвате Logical Volume Manager. Какво правите в тази ситуация? От физическия си хард диск, там трите хард диска по 2 терабайта, казвате, че всеки един от тия хард диска има само един единствен партишън. Правите 3 партишъна по 2 терабайта. Така казваме, имаме 3 партишъна по 2 терабайта. Всеки един от тия партишени го сменяме на Type Physical Logical Volume Logical Volume Manager, което там е Physical Volume. Така, това е типа на този партишен. След това правим една абстракция. Ето е това нещо. Тези три партишена са Physical Volume 0, 1 и 2, да ги наречем, от ляво надясно. Това цялото нещо влиза в кърнела, който има едно нещо, което се казва Logical Volume Manager и хваща тия физически дялове. Когато ги създавате вътре, то е нещо по подобие на файловата система, създавате, форматирате ги и там частиците, които са им стандартните, не се казват блокове, се казват Physical Extent и те обикновено са от порядъка на мегабайти нагоре. Т.е. доста по-големи от файловата система. Т.е. най-малката единица, която променяте на този хард диск е около мегабайт. Така, след това Logical Volume Manager какво казва? Ами в него може да направите volume група, в която може да участва N на бро от тези physical volume. Като странното е, че може да направите повече от една volume група, която да използва един и същ physical диск, physical volume. Тоест, ето тук ето този physical volume мога да реша да направя още една volume група и той да бъде шерван едновременно от две volume групи.
Това е идеята. Тук Logical Volume Manager просто казва колко блока, колко physical extent, грешка, колко physical extent му трябва за да направи Logical Volume. И в Volume групата се записват кои physical extent и от кои physical volume участват в тази Volume група. И от тук нататък, така повече от една Volume група могат да шерват един и същ physical volume. И сега тази Volume група, която има N на брой physical extent, може да си направим виртуални, логически се наричат, волюми. Logical volume-ите отгоре, просто им казвате колко size им трябва, т.е. Logical Volume Manager решава колко physical extent му трябва от тази Volume група, взима ги от тази Volume група и ги разфърля спрямо по някакъв начин, по някакъв алгоритъм по hard дисковете. Този алгоритъм може да бъде линейно пълнене, т.е. като се напълни този physical volume, се отива към следващия и така нататък. Може да бъде Round Robin, т.е. един physical extent се записва тук, т.е. един logical volume, един physical extent се записва тук, следващия се записва тук, третия се записва обратно на този и така нататък. Logical Volume Manager ви дава така голяма свобода и в момента, в който вие кажете, ами на мен ми трябва още място, на този Logical Volume е тук и така, му кажем, трябва ми примерно още 200 гигабайта. Ако имаме 200 гигабайта свободни в тази Volume група, никакъв проблем, даваме ги на Logical Volume и му казваме, ето току-що ти стана partition с 200 гигабайта отгоре. Какво става обаче, ако нямаме 200 гигабайта свободни в нито един от Physical Volume-ите? Отиваме до магазина, купуваме още един хард диск, слагаме го в машината, форматираме го като Physical Volume, добавяме го в Volume групата. В Volume групата изведнъж има 200 гигабайта свободни, даваме ти 200 гигабайта на Logical Volume. Перфектно. Сега, доколко това е перфектно обаче? Сега, като замислите малко, ще установите, че тези Physical Extend, ако не са хубаво разпръснати по грешка, ако са хубаво разпръснати по дисковете ви, означава, че правите много random reads на всеки един от хард дисковете. Съответно, трябва вие да прецените много внимателно как ще ги правите тия жонглирания на physical extent-ите. Обаче, Logical Volume Manager ви дава възможност туловете, с които вие може да кажете премести ми и тия physical extend-и, т.е. и тия physical extend-и от тая volume група, дето в момента се намират на hard disk, на physical volume X или Y, няма значение, ги премести на Z. Т.е. вие имате контрола да кажете къде искате да ви бъдат данните, в кой hard disk. Готиното на това нещо е, че прямо представете си, че вие видите един от тия хард дискове, че ви се чупи. На мен това ми е кейса много редовно вкъщи, горе-долу на моя сторидж вкъщи един или два хард диска сменям всяка година. И това нещо е върху LVM и с LVM само му казвам, добавям новия хард диск и му казвам на този Logical Volume. Аз сега си привести, братче, тия всичките physical extend-и върху другия хард диск. След което мога да шатдаун машината, да си извадя щупения хард диск и да го изхвърля. На това нещо ми решава и този проблем. Тоест Logical Volume Manager се оказва един много готин тул в джоба на системния администратор. Обаче от друга страна е един дъгавия начин за работа и забавя бута. Защо забавя бута? Защото по принцип как бутва една система ще разберем следващия път, но да кажем, че съм ви казал, стигаме до намирането на партишените, прочитаме Master Boot Record-а и от Master Boot Record-а направо от партишен, знаем в кой партишен трябва да прочитаме информацията за бут или прочитаме там примерно бут лодера. След като прочитаме тази информация, бут лодера примерно инстатира един кърнел и кърнела сме му казали партишен 2 или partition 3 или partition 5 трябва да лоднеш информацията си оттам. И това ти е слеш. С Logical Volume Manager не е толкова просто. На практика, кърнала трябва задължително да има едно нещо, което се казва след това initrada. И в initrada да имате User Space Software за LVM, който да ви сканира всичките хард дискове, които имате и да намери всичките physical volume, след което да намери всичките volume групи,
и да каже кой физикал волюм, в коя волюм да поучаства. След това, като направи това нещо, да активира всичките логикал волюми, т.е. най-вече сте сложили физикал, изградили сте волюм групите, да ви изгради логикал волюмите. И чак след това кърнела може да разбере, че има някакъв партишън, на който той трябва да отвори даден файл. И това забавя. При всички случаи. Няма как да не забавя. И няма лесен начин да се избегне, ако ползвате LVM. Това си е сериозен проблем с LVM. Така, трите части, physical volumes, volume групи, logical volumes, основната част от storage инфраструктурата на logical volumes. Logical Volume Manager има и своя братовчет Cluster Logical Volume Manager за клъстърните файлови системи и там нещата отиват в една съвсем друга бира. Не искам да ви описвам на колко зле стават нещата. Така, Physical Extents, вие можете да кажете кой partition, примерно slash root ви е, ето е тия Physical Extents, трите. Slash home ви включва ето е тези Physical Extents. А пък VAR ви включва тези трите. Това са физикал волюмите, които са направени в ето е тая волюм група. Тези физикал екстенди от единия хард диск и тези физикал екстенди от другия хард диск са ви на практика информацията. Тази информация е общо събрана в волюм група 1. И продължавате нататък, можете да изправите една броя волюм групи. Не помня колко точно волюм групи имате като лимит, но имате някакъв лимит там. Така, volume групи, тук пише 99, по-скоро са повече, не ми се вярва да са 99, този слайд със сигурност не е апдейтван от доста време. Като гледаме за LVM 1, ние сме в момента на версия 2, Revision 5 или 7 в момента, което е доста. Имам преди това съм го правил сигурно при 5 години за някои от Linux курсовете. Така че доста е по-голяма лимита в момента. Тия бройки, тия числа тук, повечето като лимити не отговарят. Range на physical volume в никакъв случай не е 2 терабайта, много по-голям вече. Range на physical extent, виждате, че от 8 до 512 мегабайта е един physical extent, от 8 килобайта. В момента мисля, че можете да направите вече и 4 килобайта physical extent, не съм сигурен, трябва да проверя, тук спекулирам изцяло. Така, как се правят тия неща? Ами, за да може да имате супер много волюм групи, всяка една волюм група и всеки един физикал волюм имат Unique Identifier, UUID. Това е един способ за изкарване на Global Unique Random Number и вярва се, че когато генерирате съответния UUID, няма никога да се повтори в целия свят. Аз съм малко скептичен в тази насока, но да кажем просто, че съм си бил главата прекалено много пъти. За момента обаче UUID второ, след като си изгенерирам едно, не съм намирал, така че принципно им вярвам. Волюм групите имат някакви лимити на брой logical volume, които имате, но так казах, не съм сигурен и тия бройки, тия числа, които са от тия слайдове, в никакъв случай не са верни. Така, имате ограничения на броя physical volume, които могат да участват в една volume група. Това има причина да го има, не е технологичен лимит, не като примерно integer и така нататък, е чисто в алгоритъма, който се използва, е хубаво да имате някакъв лимит от бройка хард дискове, с които ще работите, защото това създава една структура в кърнала, която трябва да се апдейтва постоянно, когато се променят нещата и като стане по-голяма, цялото нещо ще забавя драстично. И с цел да нямате забавяне в storage layer-а, което е в момента, според мен, е най-големия проблем на всички storage layer-а. Не искате там да интродюсвате повече забавяния, затова имате лимит на physical volume, които да сложите в volume групите си. Шедулинга се прави на ниво volume група, т.е. IO шедулинга се прави на ниво volume група, а не на ниво logical volume.
Причината е, че в волюм групата са подредени физикал екстендите, а не в логикал волюма. В логикал волюма се очаква файловата система да си е свършила работата и да е подредила нещата по правилния начин. Така. Някакви въпроси в IRC? Така. Въпросът тук е, ако физически се извади един физикал волюм от LVM, ще можем да разчетем информацията на друг компютър без LVM. Никакъв шанс. Компютъра, който ще чете този физикал волюм, трябва да разбира от LVM и то съответната версия, много важно, защото туловете за LVM 2 разбират LVM 1, обаче туловете за LVM 1 не разбират LVM 2. Не е като с X-файловите системи и съответно, ако туловете не ги разбират, като бутва кърнела, като се пусне тула, няма да намери физикал волюмите, няма да се създадат волюм групите, няма да се създадат логикал волюмите, няма да бутне кърнела. Не, няма бутне машината ви. Така. Продължаваме нататъка с какво още ви дава Logical Volume Manager. Не, ако това не ви беше достатъчно, едно от готините неща е, че Logical Volume-ите може да ги направите с по-малки chunk size-ове, там вече не е block size, chunk size-е, от тези chunk size-ове са по-малки, отколкото size-а на physical extended-ите. Physical extended-ите. Не, Logical extended-ите. Добре, тук защо съм го написал chunk size? Сигурно това го пише chunk size. Айде да видим. Така. Тук... Не тук. Тя запали hard disk. Аз съм извадил другия hard disk. Добре, няма значение как го викаме, няма значение. Размера на logical volume-ите, на минималното количество информация, която се използва за създаване на logical volume, тук съм кръстил chunk size, така че използвам това, за да не се бъркам, може да бъде в пъти по-малко от размера на physical extender. Не, казахме physical extender, че може да стигне 512 мегабайта. Един. И съответно 4 килобайта са много малко спрямо 512 мегабайта. Другото нещо е, че може да мирваме един logical volume от едно място на друго място. Тоест може да кажем, ако го имаме върху етия physical extendи, да му кажем да го мирваме и върху етия други physical extendи, които се намират примерно дори в друга volume група. Готино е. Като примирала, готиното е, че може да определим кое ни е най-малкото количество информация, което искаме да се да тригърне копиране между physical extended-ите. Сега, тук трябва да разбирате, че това минимално количество информация не може да бъде по-малко от един chunk size. Така, другото нещо, което е изключително готино и за което LVM-а му благодаря, че съществува, е снапшотите. Снапшотите повечето хора не ги разбират и се надявам сега набързо да успея да ви обясня какво е това нещо. Представете сега вашата файлова система. В един момент от времето си изключите компютъра. Тая файлова система не се променя повече, нали така? Освен ако не си включите отново компютъра. Снапшот е да фризнете файловата система да изглежда по този начин. Всички нови неща да ги пишете на едно отделно място някъде на хард диска. С logical volume-ите просто вземате нови physical extendи някъде от volume групата ви. И тези physical extendи се четат всеки път, когато вие реквестнете новата информация. А иначе, когато си реквествате старата информация, се реквества информацията от това, което сте фризнали. И готиното е, че това нещо взема само когато направите един снапшот, на практика ви расте количеството информация само с добавените нови промени.
изтрити файлове, презаписани файлове, така нататък, създадени нови файлове. Което означава, че вие можете да правите бекъпи, много готини, point in time recovery-та на вашата машина. И това е най-добрият начин, по принцип, който може да си бекъпвате SQL бази. Няма значение дали това е Oracle, MySQL или PostgreSQL. Ако го сложите върху Logical Volume, във всеки един момент от времето можете просто да кажете на този Logical Volume, направи ми снапшот от себе си. Направи ми снапшот и може да правите, примерно, понеделник, примерно в 6 сутринта, един снапшот. Вторник, 6 сутринта, един снапшот. Така, през цялата седмица, всеки ден, 6 сутринта правите снапшот. Чупи ви се в петък базата и решавате, че ще пробвате да рестовнете от четвъртък. Установявате, че базата явно от малко по-давна е счупена и не е проблем с хардуера, е проблем с софтуера, някой потрошил доста повече нещата. Така можете да кажете, връщаме се, примерно, чак до вторник или до понеделник даже. И да си рестовните пътища е просто да кажете на да кажем MySQL, стартира се сега с новия пътища, и монтирате си снапшота от понеделник, стартира се с този партишън от понеделник, базата ви работи, всичко е 6, всички са доволни и само сте изгубили 4-5 дена информация, но и само сега, какво да направим. Но поне имате всичко. Готиното на това е, че няма нужда да спирате базата ви данни да работи, тя се продължава да се пише постоянно. Просто новите промени се отиват в нови physical extension. Перфектно, не? И това е много яко. Като идеята е, че Logical Volume не гледа файловата система какво променя. Logical Volume казва, на мен ми казаха да запиша ето блок, ето блок и ето блок, които се намират в това, което съм го фризнал. Съответно, вместо да ги записвам в фризнато да ги променям там, просто ще локирам ново място за тия новите блокове и ще знам, че когато гледам текущия партиша, ще чета фризната информация заедно с това отгоре, не са едно са наредени едно върху друго. И отгоре като го гледам, аз винаги ще виждам само променените неща с всичко, което е останало отдолу. И така те се наслагват едно върху друго. Много не... За съжалявам, че нямам картинка да ви го покажа, защото това е много така лесно. Представете си го като снапшота представлява да сложите едно стъкло отгоре и всяка една промяна е да маркирате с лаг върху стъклото нещо. И така, като слагате колкото си искате снапшоти нагоре, отгоре виждате само най-новите промени и всяко едно от стъкълцата може да го извадите не заедно с другите и първо да погледнете подъгъл през всичките тия маркирания и да виждате само този изглед. Много красиво решение. Снапшотите са нещо, което беше може би основната причина да се появят Logical Volume менеджерите преди след това да можем да си алокираме от който си хард диск искаме пространство. Файер си въпроси? Няма. Така. Продължаваме нататък. Сега, предната лекция сте разбрали за софтуерния райт, надявам се. Гледах там някакви фейлиърс, имаме някакви проблемчета. Софтуерния райт ви предлага райт 1, което е Mirror. И искам да ви кажа, че съм правил по принцип някакви сравнения. Тук обаче информацията ми е от поне 2-3 години. Не е нещо, което съм го повтарял скоро. По него време LVM беше в, да кажем, 20% по-бавен от RAID 1 софтуерния, така че си има причина RAID 1 да има плюсове. И друго нещо, което съм абсолютно сигурен, че 100 няма как да се сетя да го спомене, е да правите софтуерния RAID позволява една магия, дето с LVM не може да я направите. Може да си направите RAM Block Device, т.е. от RAM-та, която имате, може да направите Block Device. И сега може да направите от едната страна RAM девайса и от другата страна един партишън на хард диска. И да го направите това нещо в RAID 1 Mirror. И сега какво става? Когато го правите това нещо, имате възможност да кажете на софтуерния RAID, ето е това тук, което е на хард диска, е RAID mostly, т.е. там само ще се пише и оттам няма да чета, при което винаги четете информацията си от RAM-а. И правите невероятния перформанс на вашата машина с софтуерен райт,
като това нещо е бекнато с physical partition, постоянно се копира, но е изключително готин хак да забързате цялото нещо с software write. Това съм го правил, на DataBG им го направих веднъж, много се накефиха. Това, което им беше дал сайта преди една Коледа, много красиво решение. Добре да работи. Така. Сега, units. И тук имат един много голям проблем с LVM-а. И той е свързан с промяната на размерите. Значи, забележете, харддисковете са с блокове, хардуерния райт е с блокове, партишените са с блокове, софтуерния райт е на чънкове, които чънкове тук стават различни. Сега, харддиск блоковете са 512 байта, да кажем 99% от производителите на харддискове казват, че харддисковете им излизат с 512 байта блокове. Хардуерния райт, блок сайза е нещо, което вие конфигурирате. След това партишените е нещо, което зависи от типа на партишена, който създавате, какъв му е блок сайза. Софтуерния райт, чънк сайза, вие го определяте. И след това става физикал екстента, вие го определяте какъв му е размера. Волюм групата, тя се брои на брой на физикал екстенди, така че там няма много голямо значение. След това логикал волюма ви е на чънкове, които са примерно 4 килобайта и нагоре, както виждаме. И файловата ви система от 512 байта до 4 килобайта, да кажем, или малко повече. И сега, тук имате едно нещо, което е алаймента на тази информация. Тоест, как ще направите така, че файловата система, която записва 4 килобайта или 1 килобайт информация, това да не ви променя 512 килобайта в logical volume, което да изисква да ви се променят примерно N пъти по 128 килобайта в софтуерния райт и което да ви изисква N пъти по блокове да ви се променят в партишена и това нещо след това да ви тригърва примерно 8 мегабайта. Забележете, че примерно 1 килобайт тригърва файловата система, обаче хардуерния райт е дефинирал, че блок сайза му е 8 мегабайта. Това означава, че заради и той 1 килобайт, ето тъпата файлова система е решила да промени, се оказва, че трябва да променим 8 мегабайта на хард диск. Забелязате ли това като проблем? Просто една фония става от неравности. Някъде ще бъдат 4 блока, след това ще бъде примерно един физикал екстенд, след това пък ще бъдат 4 чънка и така нататък. Някакви неравности се получават и тия неравности означават, че ако не сте си алайнали добре целият стек от всички тия неща, понякога може да получите много голямо забавяне, независимо и колко си оптимизирате файловата система, защото нещо отдолу може да не е оптимизирано. И Logical Volume Manager-ите по никакъв начин не улесняват тази задача. Когато сложите две нива още, които да променяте като размери, определено имате проблем, който не се вижда с просто око. Имам предвид, като тръгнете да гледате този проблем, да дебъгвате защо ви се бави на определени операции файловата система, може да се окаже, че файловата ви система няма нищо общо с този проблем и проблема ви е в аналаймент на тези юнити, които имате описани тук. Гадното е, че единственото статично нещо в юнитите е хард диск блоковете. От там нататък изцяло от вас зависи дали това ще работи добре или не. Като по принцип рецептата тук е не да ги направите възможно най-малко промени да се правят, когато са ви малки файловете, когато са ви големи файловете, сакрифайсвате не, примерно 8 мегабайта да се запишат за това, че записвате още 120 килобайта от даден голям файл. Обаче това нещо ви забързва overall записа, ви го прави линеар и по-дълъг върху хард диска и съответно по-бърз. Разбрахте ли не тук? В общи линии това беше Logical Volume Manager. Няма въпроси тук. Добре. Приключихме, това го затваряме и се връщаме в файловете си. Тъй като виждам, че стана почти 10, ще ги мина нещата доста по-бързо.
Така, Lizer FS, основната причина да е хубава файлова система е, че начинът по който е ориентирана е да използва B-дървета, което лукъпа на файловете го прави изключително бърз. Големия проблем на тази файлова система, невидимия и overhead, и второто нещо, над 85% като я запълните, става най-бавната файлова система, която може да видите. Много от файловите системи в кърнела в момента съфърват от този проблем, когато се стигне 80-90% запълване. Миналата седмица, това за което не бях тук, на практика бях на Linux Plumbers, където на файл систем мини съмита, това се обсъждаше близо 2 часа, как може да се оправи този проблем с когато ви се запълни файловата система, колко неприятно действа това на самата файлова система, заради онлайн дефрагментейшън частта на файловата система. И че по-често трябва да се търси свободно място. Стигнаха до някои готини заключения, да видим какво ще се направи следващата година. Така, Riser FS структурата няма да ви обяснявам, ще ви обясня други shortcomings. Принципно, много добра за по-малки файлчета. Много и по-малки файлчета. От гледна точка на перформанс с големи файлове няма голяма разлика спрямо другите файлови системи. Обаче с малки файлове много. Другото, което е, ще забележите, че размера на броя на файлове, които може да направите с тази файлова система, са доста повече, отколкото на другите файлови системи, особено за годината и 2001. Riser в момента все още се разработва. Един интересен факт, той, дето я направил, е убил жена си. Така, да, интересен е факт, сега няма как. Използва едно нещо, което се нарича tailpacking. Идеята на tailpacking-а е когато имате два файла. Да кажем, че блок сайза ви на файловата система е 4 кБ. Имате два файла, които трябва да записват по 2 кБ. Това означава, че остават им да запишат още 2 кБ. Това означава, че тия двата файла, за тях ще жертвате по 2 кБ заради блок сайза ви от 4 кБ. Не така. Обаче, тая файлова система, която прави, вижда ги тия два файла, че те ще записват по 2 кБ и че ще трябва да жертва 2 кБ за всеки един от тях и ги събира в един блок. И много готино, просто един блок се използва от два отделни файла. Та, колкото е хубаво, толкова е гадно, защото пък после файл систем чека за това е в пъти по-сложен. Друг интересен факт за тази файлова система е, че тя заради B-дърветата си на практика е доста лесна за оправяне. Тоест, ако нямате ако не е цялата файлова система счупена, което от нея е страшно много време за рекавери, в малкото неща, които са останали, които са счупени, ще бъде много лесно да се намери къде са и да се централизира, да гледаме само тези неща да оправим. Което ни прави тая файлова система изключително добра, примерно за temporary файлови системи и така нататък. За неща, които ще държат малки файлове. Примерно, ако трябва да си държите аватари, някакви малки аплоди от web application-а, препоръчвам ви да си направите един logical volume, примерно, с Riser FS. Така, Riser FS е тия неща. XFS. XFS е много дълга файлова система, на практика тя малко преди 2000-та година е направена, но 2001 влиза като open source проект. Тя е commercially направена, мисля, че IBM беше, не си спомням кой. И цялата идея е да може да съпортваме хората с Big Data. 2001 година вече е имало хора, които са имали петабайти, да кажем департменти, които са имали малко по-големи бази, които трябва да се обхождат и са се чули как се събират информацията на толкова, като има толкова много информация в една файлова система. XFS им решава този проблем. XFS е първата, която ви дава възможност да ресайзвате on the fly. X2 ви дава възможност да ресайзвате офлайн, нагоре и надолу. X4 и X3 ви дават възможност да правите ресайз нагоре онлайн, сега с последните кърнели, не с старт кърнел, това не може да го направите. Riser FS също има нагоре само. Надолу не си спомням да има изобщо. Какво? Reduce има ли?
Значи има и редюс. Не съм го ползвал за тези неща. Благодаря. XFS-а има глоб, няма намаляне. XFS-а се смята, че е файловата система с най-добрия онлайн дефрагментейшн заради формата си, който използва. Обаче, зависи на workload-а. Примерно, много малки файлчета върху XFS много натварят файловата система. Като напълните на 85-90% е безумна тая файлова система, намаля ви перформанса двойно, може и повече. В зависимост колко ви е голям сторидж. Така, тук няма да го обясняваме. Казах, log structure файловите системи. Сега, докато имаме ротационните хард дискове и там има проблем с seek time, защото главата бавно се мести, с SSD-тата няма такъв проблем. На SSD-то му казваме, трябва ми е този блок, той веднага ви го дава. Не? Той няма лукъп за... няма движеща се част на някъде да ходи. Което улеснява използването на такива log-файлови системи. Като идеята на log-файловите системи е, в началото нареждате един файл, ето и тук е така долу го има. Един файл ви започва с тия блокчета, след това продължава с някакви други блокчета, защото между тях има втори файл. И първия файл ви е тия блокчета, плюс ето и тези насам, а посредата имате друг файл. На лог файловата система идеята е да записва промените, които правите под формата на лог, файловете ви под формата на лог, и всеки път, когато вие искате да дадем файл, този да ви казва, ами това са само блоковете, и дъпни си. Един вид имате само journal. Сега, на повечето хора си казват, да, това е супер лесно да се направи, не кой знае колко сложно едва ли ще. Искам да ви кажа, че има 10-15 файлови системи, които се опитват да направят това нещо и да го направят добре работещо. Причината това нещо да не работи много добре е, че SSD-тата не са просто памет. SSD-тата са памет с контролер, като по-ефтините SSD-та са с контролер, който е взет от ротационен диск. Съответно, той изобщо не е оптимизиран за тази работа. Той е оптимизиран да нарежда блок ридовете и блок райтовете в групи и да ги взима така, което е пълната глупост и няма абсолютно никакъв смисъл с SSD-тата. По-хубавите имат по-хубав шедулер за обработка на блокчетата, обаче трябва да имате преди, че с презаписването на информацията тия блокове трябва да се местят от едно място на друго място в самия хард диск, така че от време на време имате, да го наречем, вътрешна дефрагментация на SSD-тата, което също се ви забавя четенето или записа. Не четенето, само записа. Така, тук днеска малко апдейтнах тази картинка. JFF S2 е принципно нещо, което се ползва по-често в фотоапарати и embedded девайси. YFFS-то съм го виждал в някои от wireless-ите. LogFS е нещо, което се използва по-често от хората, които имат SSD-та. Тия дни обикновено това е NeoFS и F2FS, тия двете долу. Просто за тях не съм направил табличка, трябва да направя това нещо. UBFS принципно казва, че една от най-добрите, обаче аз когато съм е тествал, изобщо не работеше добре при мен. Така че зависи, не, все пак аз това не съм го тествал скоро отново. Така, псевдофайловите системи. Имаме такива файлови системи, които не са файлова система на практика. ProcFS е една такава. Когато влезете в Proc директориката, там имате монтирана тази файлова система. Тази файлова система, когато направите LS в нея, има в Virtual File System Layer всички функции за нормална файлова система, но не изпълнява, няма никакъв storage. На практика, когато отваряте даден файл, примерно да кажем cat proxy pure info, този файл се генерира абсолютно всеки път, когато отворите този файл. Това се случва като proc файловата система ви създава и файл систем интерфейс към кърнела по този начин и вие можете да видите информация ясна единствено и само на кърнела в момента. Така, procfs е за кърнела.
CSFS също е за кърнела. DebugFS е за да може да видите debug информация от модули от кърнела. ConfigFS е за да можете да променяте разни неща в кърнела, разбирате по модулите, които го поддържат. Тези всичките са виртуални файлови системи. KernFS е наследника на cgroupFS, която също е така виртуална файлова, псевдофайлова система. И TLPFS е нещо, което е много интересно за вас. TLPFS казва, аз ще използвам свободната ви RAM, за да може да вие да си слагате там файлчета, при което това се равнява на създаване на RAM block device и създаване на някаква файлова система вътре. TLPFS обаче има един готин плюс в това нещо. Абсолютно всяко нещо, което вие сложите в TLPFS е автоматично в iNode и dir cache на Virtual File System Layer. Тоест, никой не се прави някакъв lookup друг, освен от кеша на Virtual File System Layer, което прави TLPFS също една изключително бърза файлова система и много добра за очевидно temporary файлове. Така, това го пропускаме, това го пропускаме. Нямаме време. То е само това. Не е само това, в никакъв случай, да. На 46 от 60 слайда сме. Ами, добре, за днес ще ви оставя и следващия път ще продължим с останалите 20 слайда от тази презентация. Така. Някакви въпроси преди да се тръгнете? Домашното е на сайта, качено е преди да съм, защото тук го има там. Сигурен съм, проверихме го в IRC, когато ми потвърдиха. Нещо за ZFS. ZFS е много хубава файлова система. Много хубави неща има. В Linux работи малко по-бавничко, отколкото в Solaris и FreeBSD. Съвсем скоро се очаква да вземат и да я приемат в mainline kernel-а, не като Fuse файлова система, а като нормална native файлова система. Очаква се да го приемат, не е сигурно, сега на Plumbers Conf, на File System Conf, говориха, обсъждаха, но не стигнаха до консенсус. Така че очакваме още някоя друга конференция, за да могат да се разберат.